игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Зареждаш ли? Аз съм тъп, да, добре. Еми той не каза зарежда, па аз изобщо не видях. Е, как се опита да ме бутне мазно? Това се песен ли сте посадили? Не! Това е играта! What the fuck? Мале! Това кейк се пред мене тош. Това е толкова лудо! Промо кода кейк. Оле боже! О, боже! Леле! Ехе! Това много ме забави! Ударих се в тавана! На къде сме, бе? Ти не към го бута! Браво, бе, хазарте, браво! На къде сме, бе? Аз не знам на къде караме, ами, бас. На обратно. А, мано трябва да се върнеш, бе. Леле, а сега как сме нагоре, бе? А, то няма нагоре, добре. Опа. Наляво или надясно? Все тая. Вас ти ли си на първа позиция, бе? Не. Крадеца е за момента. Я съм точно зад него. Аз съм на 6-та, ла? Не крадеца, бе. А кой, бе? Ти ли аз къде швърчех, бе? Леле! Не! What the fuck? Човек, аз изпуснах. И аз изпуснах. А, не взел съм го! О, в това място съм, бич! Уху! Кубуса. Добре, аз карам некъде и ми пише, че съм направената. Направената. Аз съм на първо място за сам, не трето. А, да, wrong way. Честито, честито. Честито, Златко! Момче, Златко. Да, знаеш оти, знаеш оти, оти прескочих чекпоинта и после ме спланва некото по место и не мога да скочим скопче. Браво бе, Злати! Сега зацилвам наново. Браво бе! Умникус! Аз съм на второ място. Боря се за първото БТВ. А, аз бех точно зад крадето. О, първо място! Уху! Да, спати. Е, това да се вижда. Само не трябва фелвам. Леле, мале, леле, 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 леле. Става много напрегнато тука. О, виждам финиш лайна! Леле! Ама той къде е? Той е надолу с главата! Холи шит! Мотор ми отскочи. О-оу. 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 Не! Ти баваш се, човек! Паднах! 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 Точно пред финиша! Второ място! Не! Отчаях се! Не, заедното е добро. На второ ли място завърших? Да. Оле, те всичките са с Т20-ки! Аз съм единственото с Зенторно. И ме лажа, усири земи. Еми, то си и са най-добър. А, да, защо не го взема като най-добър? Еми, защото така искам. Стой, не ме бутай са! Оооо! Леле, кой идиот го е направил това? О, баце, баце, не бе! О, фак ю, бе! Това не се брои, ще го броиш. Айде надолу! Е, кой на първа позиция, бе, вас? Ти ли си, бе, вас? Да, се съм аз. Не си, защото съм аз. Знам, бе, сляп. Оп, а вече не съм.
Бе, она храмбата. Не, what the fuck? Бах я фелна! Как? Ебала. Айде да се стопа. Хубава, вече съм на 6-та позиция. Оф, стига бе, как я фелнах па яс? Колко пъти я фелна? Два пъти за сега. И аз два пъти я фелнах и на трети път вече. Не! Лили! Човек, да, белата бех да е фелнем. Аз да е фелнах вече с 1000 пъти. Аз съм на втора позиция, лад? А, добре. Шесто място. Браво. Е, аз помогнах на монстъра, бе, браво на мен. Ааа, той па падна. Не, беше съм на първа. Аз съм на пета. Да, ти си на първа, може би. Аз съм... Аз съм на първо. Пак. Тука се пребах много жестоко. Аз съм на четвърта. Е, аре стига да човек! Не мога да оцеля една рампа! Една рампа не мога да оцеля! Ох, монстъре, монстъре, какво? Какво ме? Ева ла! What the fuck? Това се заедно. Не знам какво, обаче аз фелнах 1000 пъти. От началото се опитаваме плъснеш, сега се връща тъпка на вас. Не съм се опитал, аз видях, че те бутнах, обаче не съм искал нарочно, защото ме бутнаха. А, да, верно, вече каш. Да, защото е така. Трето място съм аз. Пред мен е само Мореал, БГ и Златкал. Леле, то пич реши да ми кацне върху колата и много добре му се получи нече. Леле, леле. Това е много гам. Оу, добре. О-оу. Отиваме надолу. Колко още остават? Леле, още много. 24. Не, колко бе? 19 бай. Аби има ли още стънтове? Има някаква много ганна, някакви бабунки, човек. Леле, видях ги. Бабуна планина. Оха, ма той е готин стънт, рес иначе. Ох, ти минали ги тия бабуни, бе? Да. Ехе, ти си много напред. Бе, аз съм на първа позиция, човек. Да, бе, знам. Там аз ядски много напред, че си ги минал. Защото аз сега едва започвам. Леле! Аз ги фелнах! Знаеш... Е, гад, ох, глупоста, човек. Най-накрая! Пред финишо ме изфърли. Най-накрая го минах това. Шесто място. Кой смисля, че завърши на първо место? Все още никой? А? Все още никой. Аз ти казах, тебе ти дисконектна. Каква е тая рампа, бе? О, мъгъ, това не е рампа. Уме, минавай по това, къде е пише. Къде е пише да се таковаш. Какво да не правя там? Нали има такова на рампата, на самата рампа има някакво да се прехвърлиш на втората, не минавай чакай, през него. Ох, крадеца как се телепортва! Благодаря ти, Rockstar. Почи се слезай, няма да има, нали? Не. Абе, Васе. А, това за лоурайда ли, Злати? Че има ли още състезание, бе, Васе? DNF. Право. Ева, ла! Не. А GTI повече има ли? Не,
Браво. DNF. Еба си Кинга си. Еба, кога е тогава? А, ебай.